Айде, стъпата! Няма ламо! Стъпата! Няма ламо! Али! Сладка бе! Сладка е бе! Безалкохолност! Яла ти тука! Вие пъй плахе, като си плахе! Кола! Чаша иска! Здраве, няма чаша! Или ще пише,
Thank you.
Готов ли сте да поемете отговорността и да създадете едно семейство с Галина Стоянова Бончева? Кумовете, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно добре? Пръстенът е знак за съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за вярност и преданност на жената към мъжа и на мъжа към жената. Както е безкраен овалът на тези пръстени, така безкраен да бъде и вашият стремеж един към друг. Носете ги с много любов. Отпийте глътка от виното и на всяка годишнина от този ден си спомняйте с радост мига, в който си подадохте ръце. Нека любовта ви никога да не увяква, нека никога да не остареете един за друг и нека първата ви брачна целувка бъде тук. На здраве! Моля, заповядайте да подпишете акта.
държавата и обществото, в качеството си на длъжностно лице по гражданското състояние, ви обявявам за семейство, законен съпруг и съпруга. Уважаеми родители, честита ви радост! До сега щастието на вашите деца беше само ваша грижа. Бъдете и занапред близо до тях, предайте им своя богат житейски опит и мъдрост, за да успеят да изградят едно здраво и щастливо семейство. Уважаеми кумове, чест е да бъдеш поканен за кум при сключването на граждански брак. Бъдете здрави и станете свидетели на още радостни събития в живота на младото семейство. И тъй като става случай за пазителка на семейство и ще се изчитат съпругата, документите от сключения граждански брак предавам на вас, госпожо Гълъбова, с пожелание и молба да ги пазите, а заедно с тях да запазите любовта и нежността в вашето семейство. На добър час в семейния живот! И така продължаваме първия брачен танц за младоженците, много специално за кумовете и нибурни. И добре дошли
на кумовете. Хайде, куме, да видим какво е виното. Горчиво! Горчиво!